Здравейте! Предлагам на вашето внимание един Quicksilver 3 петици Open Active. Бих казал в състояние като нов. С 115 коня CT Mercury 2017 година, с регистриран колесар и регистрирана лодка. Тентата от нареждаема стомана, чисто нова. Колесарът е Елеби с електрическа лебедка. Абсолютно всичко работи, разбира се. По колесар, по лодка, просто уникална лодка. Винт, инокс. Двигател е на 300 часа. Продава се без сонара, разбира се. Сонарът е 9 HDS Pro. Допълнително 4000 лева. Цялото оборудване, котва, пояси и така нататък, абсолютно всичко има в лодката. Готова е за плаване.